Здравейте, аз съм Крисо Геймър и днес ще снимаме на Clash Royale. Извинете, че съм прегахнал. И ще отваряме Crown Chest. 2 диамант, Knight, Goblins, Epic Card, Witch, добре. Но ще играме с дек 1. Арена 2. И почваме. И пускаме бомбър, където той няма справене с него. Амам никакво, но може би ще се справим. За сега пускаме 1 миньонки. Те ми натискат централната кула, ама май няма да стане така, както той го мисли. Но няма да се отказваме, а продължаваме. Така. Но паднахме. Но нищо. Всъщност имаме още 2 игри. Имаме free chest. Ще отварям. Добре. Пускаме втори батъл. Пускаме Принц и Бейби Драгън. Принц остава сам и натиска колкото може. Бутаме кула. Пускаме Witch. Пускаме един Fireball на централна кула. Пускаме скелетна армия. Пускаме Baby Dragon. Пускаме Принц. Принца може да бутне кулата и то е верно. Втория матч биеме, първия падаме, но това няма значение. Пускаме трети батъл. Пускаме Baby Dragon, скелетна армия този път. Пускаме мега миньонки. Големите мега миньонки. Пускаме Fireball. Зареждаме някакъв бомбър, което не е добре, но бутат ми кула. Пускаме Fireball.
Пускаме скелетна армия. Извинете, но беше спешно но няма значение. Пускаме мега миньонки. Ще пуснем един фаербол на кулата. Сега се защитаваме. Един бомбър и нека да мета бомбичките си. И ако се справя, да се справя. Пускаме Baby Dragon срещу Knight. Пускаме Skeleton Army. Пускаме миньонките. Пускаме Fireball. Пускаме Bomber. И ставаме 1-1. Пускаме Принц. Пускаме скелетна армия. Тук става голямо меле. Скелетната армия. Тук мега миньонки. Baby Dragon. И трети батъл биеме. Един падаме, два биеме. И чао за днес. Ще се видим